Русенци, недоволни от голямата популация на бездомни кучета, са започнали саморазправа с животните. В градския парк вече има отровени кучета, сигнализираха от германо-българското дружество в помощ на животните. Хората, които редовно разхождат домашните си любимци в Русенския парк, разказаха, че отровени са били не само бездомни кучета. От дружество Германо-българска помощ за животните пък имали данни и за умрели птици. Ние сме потресени от тая жестокост. На наш познат кучето, немска овчарка на 5 години куче, за 10 минути умряло. Все още не можем да разберем кой го прави и защо го прави. Предполагаме, че целта е бездомните кучета. Но както виждате, в такива инциденти попадат и домашни животни. Желаещите да решат по този начин проблема с уличните псета обаче излагат на опасност и малките деца, които се разхождат в парка. Се лапа всичко, клонки, клечки, и ако наистина има такъв проблем, просто е много страшно. Той като види някаква хартийка и се навежда да я вземе някакъв буклук, нещо. Би трябвало да намерят някакъв друг начин. Оказва се, че този вид саморазправа с бездомните животни се прилага и в други градове. С форуми и сайтове мога да ви кажа, че това е някаква вълна, някаква практика. Разпространяват се рецепти за тровене на животни. Това е чиста реклама, чисто подстрекаване към убийства. Това е наказуемо от закона. И според защитниците на животните, и според местната власт, проблемът има две решения – кастриране или прибиране в приют. За BTV новините от Русе, Катя Вичева.